Добър ден, казвам се Владимир Мирославович Голод, лекар-невролог и специалист по Нугабест. Днес ще ви разкажа за оборудването N4 на южнокорейската компания Нугабест, за този масажен апарат, за неговата структура, за особеностите на приложението му и как може да се използва от хората. Тоест, как можем да използваме това оборудване правилно. Нека сега да разгледаме в какви случаи се използва масаж с оборудването N. Едно от основните места, които се масажират при N4 е гръдният отдел на гръбначния стълб. Гръбначният стълб се състои от три основни части – шиен, гръден и поясен дял. В гръдния отдел на гръбначния стълб се намират 12 прешлена, свързани с ребрата, а ребрата са свързани с гръдната кост. Тази плътна свързаност между гръдния отдел на гръбначния стълб и ребрата образува костен орган. Това е гръдния кош. Това прави гръдния отдел малко подвижен и му придава естествен наклон напред, известен като гръдна кифоза. Също така е важно да се отбележи, че от страната на гърба на гръдния кош се намират лопатките, към които са прикрепени ръцете на човека. Така, гръдният отдел на гръбначния стълб често страда. Той страда, защото, както виждате, когато главата е наклонена напред, шията натоварва гръдния отдел. Тук в гръдния дял се формира усилена гръдна кифоза. И така, при човека в гърба сякаш се образува гърбица и той е изгърбен напред. Това изгърбване напред влияе на работата на сърцето и белите дробове. Шията, кръвоснабдяването на главата и стойката на човека стават неправилни. Масажът на оборудването N4 променя стойката и изправя гръдния отдел на гръбначния стълб. Когато човек с проблеми в гръдния отдел легне на оборудването под гръдния отдел, се движат 4 турманиеви ролки. Ролките преминават под гърба на човека и гръбначният стълб се извива в противоположната посока. Тоест гръбначният стълб се извива назад, а не напред, което води до изправяне на гръбначния стълб. Съответно, този масаж, извършван на оборудването N4, е предназначен да изправя. Той изправя гръдния отдел при остеохондроза. Долният отдел на гръбначния стълб е поясният. Той се състои от 5 прешлена, които са най-големите, най-масивните и много подвижни. Проблемът е, че поясният дял носи максималната тежест, тъй като тук са и главата, и шията, и ръцете, и гръдния кош, и корема. Заради това прешлените са мощни, но дисковете в поясния отдел са максимално натоварени и компресирани. И по тази причина именно в поясния отдел, а не в шийния или гръдния, се появяват най-много дискови херни, протрузии на прешлените. Там се получава притискане на нервните коренчета, там изпадат дисковете и там се нарушава функцията на гръбначния стълб. Когато при човек има проблем с поясния отдел, решението е именно масажното оборудване. Когато човек легне на основното оборудване, каретката с ролките преминава под поясния отдел. Тя извива и разтяга и в резултат на това поясния отдел първоначално се разтоварва. Това позволява да се решат проблемите с претоварването в нашия поясен дял и в кръста. Затова масажът на оборудването N4 също разтоварва и разтяга поясния отдел. Нека сега да разберем какво представлява заболяването остеохондроза. Сигурен съм, че вече сте чували това заболяване и ви е било обяснявано, че остеохондрозата е заболяване, при което се отлагат соли. Наистина, приятели, аз съм лекар-невропатолог и ще ви кажа, че при остеохондрозата няма отлагане на соли.
и никакви соли не остават там. Става въпрос, че остеохондрозата, ако разгледате термина, всъщност означава стареене на гръбначния стълб поради лош приток на кръв към него. И така, когато при човек намалява притокът на кръв, хрущялната част на гръбначния стълб остарява. Натоварването на гръбначния стълб води до разрушаване на диска. Тук пред нас има изображение, схема на развитието на остеохондрозата. На първия етап, когато дискът е здрав, той получава достатъчно кръв и затова изпълнява амортисьорните си функции. На първия етап на остеохондроза с възрастта кръвта постъпва по-зле към гръбначния стълб. Тъй като кръвта постъпва по-зле, дискът остарява. Остаряващият диск става по-сух и по-крехък. Той е по-сух и крехък, затова лесно се чупи. Натоварванията на гърба продължават. Централната част на диска е по-течна. Тя започва да натиска фиброзния пръстен на диска и централната част излиза навън и тази част се нарича междупрешлена или дискова херния. Междупрешленните протрузии и хернии са основните неврологични проблеми, свързани с гръбначния стълб. А ако хернията и протрузията не бъдат отстранени на време, в по-късните стадии на остеохондрозата дисковете вече са напълно притиснати. Дискът вече не изпълнява функцията си на движение в гръбначния стълб и настъпва стареене на прешлените спондилози, спондилоартрози и до последния стадий на заболяването на гръбначния стълб – болест на Бехтерев. Тези стадии са на разрушение или стареене на гръбначния стълб. Най-важният стадий, който тревожи човек, е образуването на дискова херния. Когато хернията или протрузията излизат от гръбначния стълб, те притискат нервния корен, който е тук. При притискане на нервния корен при човека се появява основният симптом на остеохондроза – болка. Болката обикновено се появява в гърба, може да се разпространи в крака, ръката, по тялото или в други части на тялото. Често се наблюдават мускулни спазми и напрежение в мускулите на гръбначния стълб. Ето така се развива и проявява остеохондрозата. Но е важно да помним, че остеохондрозата е стареене на гръбначния стълб, защото с възрастта кръвта постъпва лошо. Какво е решението? Как да спрем остеохондрозата или как да я предотвратим? Как да запазим гърба? За да не старее гърба и да се разрушава по-малко гръбначният стълб с възрастта, съществува оборудването N4 и масажа на това оборудване. Когато човек легне на оборудването N4 и прави масаж, под него минава каретка с ролки. Ролките са от турманиева керамика и са нагрети. Когато човек получава масаж на това оборудване, топлите ролки минават под гърба му и в резултат на това те затоплят гърба, мускулите на гърба, отпускат мускулите и поради нагряването в гръбначния стълб постъпва повече кръв. Масажът на N4 е начин за подобряване на кръвоснабдяването на гръбначния стълб. Така остеохондрозата ще се развива по-бавно или ще спре да се развива. Това е вариант да се обърнат разрушителните процеси в гърба. Затова масажът на гърба на оборудването N4 е и правилна профилактика на разпространението на остеохондроза и помага на хора с проблеми в гръбначния стълб. Друга особеност на масажа на N4 е, че човек получава тракция. Какво е тракция? Това е разтягане. Става въпрос за нашия гръбначен стълб. Ние сме правостоящи, ходим на два крака. Гръбначният ни стълб е винаги вертикален и по време на живота, по време на ходене, получава усева натовареност, т.е. притиска се отгоре надолу. За прешлените това не е проблем.
Прешлените обичат натоварването, но между тях има междупрешленни дискове и в резултат на такова натоварване дисковете страдат. За дисковете това е некомфортно. И ако дисковете нямат нормално кръвоснабдяване и изсъхнат, част от диска се сплесква от усевата натовареност и част от диска излиза навън. Тази част от диска, която излиза, е междупрешлена или дискова херния и от нея се появяват болки и притискащи усещания, което ограничава подвижността. Единственият метод за лечение на междупрешлената херния винаги е бил тракция, разтягане на гръбначния стълб. Вижте картинката. Ако гърбът е натоварен отгоре надолу, усевата натовареност оказва натиск. Част от диска излиза навън, част от шнура, виждате, се притиска и огъва. Но когато се извършва разтягане, тракция, тази излязла част се връща назад и както виждате по шнура, гърбът става равен. Но как да извършим това разтягане за нашия гръб? Става въпрос за метода на Архимед. Дайте ми опора и ще обърна земята. В нашия гръбначен стълб предната повърхност на прешлените е гладка. Благодарение на това можем лесно да се навеждаме напред. Но когато погледнем нашия гръбначен стълб отзад, ще видим ето тези костни израстъци, шипчета. Когато гледаме гръбначния стълб като костиците при рибите, виждаме тези шипчета. Тези костни израстъци ограничават нашето извиване на гърба назад. Но най-интересното е, че когато човек извива гърба си назад, както виждате тук, момичето на топката, в резултат на извиването на гърба назад, костните израстъци се наслагват и стават опора, а самите прешлени започват да се отдалечават, да се движат. И по този начин се извършва разтягането. За разтягане не е нужно да дърпате човека за ръцете и за краката. За да се извърши разтягане в нашия гръбначен стълб, трябва да извиваме гърба назад. Но както показва опитът с момичето на топката чрез нещо външно. И точно такова разтягане става при човек, който лежи на оборудването N4. Човек ляга на N4. На това място, където са ролките, гърбът му се извива назад. На това място, където са ролките, прешлените се раздалечават малко, но не е сантиметър, а може милиметър или половин. Прешлените се раздалечават и остава празно място. Както разбирате, такова празно място не може да остане. И хернията, която е излязла, се прибира назад по принципа на вакуума. Но ролките не спират. Те се движат по целия гръб от поясния до гръдния отдел. Във всеки отдел се извива, във всеки отдел се извършва разтягане и в резултат на това херниите се връщат на мястото, откъдето са излезли. Ето. Това разтягане може да се види на картинката. Сгъването на гърба напред, както виждате, води до притискане на диска и притискането се усилва. При извиването назад, костните израстъци стават опорна точка, прешлените се раздалечават и се образува повече място за междупрешленния диск. Това е тракция и точно това премахва на дисковата херния без операция и без допълнителни манипулации. Ясно е, че за един път не може да се премахне хернията. Понякога е нужно време за премахването й, но тракцията, разтягането на гръбначния стълб по време на масаж на N4 е пряка методика за премахване на междупрешлената херния. Най-интересният дял на гръбначния стълб е шийната част. Оборудването N4 е известно и като шийният майстор. Работата е, че оборудването най-добре масажира шийната част на гръбначния стълб. Нека да разберем какво е шия. Шийната част на гръбначния стълб при човека има 7 прешлена, но те са най-малките. В крайна сметка те трябва да издържат само тежестта на главата. Затова прешлените са малки, съответно дисковете също са малки. Но тук също се намира гръбначният мозък. И между другото той е в много добро състояние. Там са проводниците към гръдния и поясния отдели.
и от гръбначния мозък в шийната част излизат нервни коренчета. Там те могат да се притискат, да се възпаляват и да се повреждат, причинявайки болки в главата, шията или ръцете. Освен това, трябва да се има предвид, че в шийните прешлени се намират вертебрални или гръбначни артерии. Те осигуряват кръвоснабдяване на главата. Кръвоснабдяването на главата ни идва от 4 артерии. 2 вътрешни сънни артерии и 2 гръбначни. Те преминават през израстъците на нашите шийните прешлени. И поради това са напълно зависими от състоянието на шийните прешлени. Ако шийните прешлени са в правилно състояние, кръвоснабдяването на главата е свободно, но често при притискане в шийната част на гръбначния стълб се притиска вертебралната артерия. Трябва да се знае, че в шията минава и гърлото, тук се осъществява дишането. В шията се намира и щитовидната жлеза. И изобщо, ако говорим за шията, основните 2 проблема са шийната остеохондроза. Това са болки, радикулярни болки, които дават проблеми в раменете и ръцете, или болки в шията и главата. Също така притискане на вертебралните артерии. Както виждате, те са в напречните израстъци на прешлените. При изместване в гръбначния стълб артериите ще бъдат притискани. Какво прави апаратът N? Факт е, че в оборудването N4 има отделна каретка с шийна ролка, която масажира шийната и шийно-гръдната част на гръбначния стълб, когато човек лежи. Тоест, човек ляга на оборудването N4 и в този момент шийната ролка масажира и разтяга и изправя шийната част. През 40 минути човек получава масаж и разтягане на шийната част. Т.е. когато едната каретка масажира гръдния и поясния отдел, другата каретка масажира шийната част през 40 минути, с което го изправя и е най-доброто за шийната остеохондроза, както и за подобряване на кръвоснабдяването в главата и за отстраняване на болките в ръцете и врата. Нека сега разгледаме тази уникална и неповторима шийна ролка в оборудването N. Важно е да знаете, че тази шийна ролка е различна от другите. Те имат ребриста структура, а тази е с колбообразна форма. Тя се различава от останалите, за да осигури качествен масаж на шийната част на гръбначния стълб. Нейната особеност е, че е мека. Ако ролките са от турманиева керамика и са твърди, то тази ролка е мека. Става въпрос за това, че ролката е вътре, а отгоре е обвита с специална силиконова обвивка и тази силиконова обвивка е мека, което осигурява на човека не болезнен масаж с твърди ролки, а деликатен масаж на шийната част на гръбначния стълб. Помните, че шийната част е мека и по-малка от останалите отдели и там е нужен по-мек, по-деликатен масаж. На този силиконов кълъв има отвори, за да може шията да диша по време на масажа, но отворите са обградени с изпъкнали пръстенчета, за да бъде масажът релефен и когато ролката минава под шията. Те осигуряват добро дишане за шията и релефен масаж. Ролката не е фиксирана, а се движи свободно, осигурявайки не натиск, а просто се претъркаля меко масажираща шийната част. Уникалните свойства на шийната ролка осигуряват качествен масаж на шийната част на оборудването N4. Може би именно за това оборудването получи неофициалното име шийния майстор. Когато поясният и гръдният отдел се масажират с една каретка, шийната част се масажира с отделна ролка. През всичките 40 минути нашата шия е под въздействието на уникалната шийна ролка на оборудването. Освен това, силиконовата обвивка защитава от прегряване. Ролката се нагрява, но когато докосвам шийната ролка с ръка,
Усещам леко топло, около 4-10 градуса, малко по-топло от кожата ми. Специалната температура е необходима, за да не се прегряват шията и главата по време на масажа. Тези са характеристиките на шийната ролка. Отделно внимание трябва да се обърне на това как се движи шийната ролка. Шията на човека има S-образна форма, т.е. трябва да има естествена извивка напред. Много хора нямат тази естествена извивка. Шията е плоска или много наклонена напред, така нареченият хълм. Такава гърбица се образува отзад. И именно за да се изправи шията и да се придаде правилна позиция, шийната ролка в оборудването N4 има специфично движение. Ролката, минавайки под шията на човека, прави движение, подобно на чистачката в колата. Това е дъгообразно движение, при което ролката минава под шията на човека и придава извивка. Неправилната, нездравословната шия получава правилно S-образно положение. Ролката, минавайки под гърба от тила до горната част на гърдите, рисува S-образна форма, подобно на махало. И шията на човека с времето получава правилно S-образно положение. Махалообразните движения на шийната ролка осигуряват качествен подбран масаж за шията с оборудването N4. Друга особеност на N4 е, че двете каретки с ролките са свързани с верижна предавка. Както виждате, веригата свързва каретката с 4-те ролки и шийната ролка и поради верижната предавка те се движат синхронно и са свързани неразривно. Тази верижна предавка придава здравина на оборудването. Тази верига не се къса и не се поврежда. Поради това, тези движения на каретките с ролките могат да осигурят качествен и неизменяем с времето масаж в продължение на много години на оборудването N4.